Представлявам фирма Хидроизолпласт. Ние сме семейна компания, която е създадена веднага след прехода. А от 1997 година е под формата на еднолично дружество за ограничена отговорност. Насочени сме главно в хидроизолационните материали и аксесуари. Това е от една страна, от друга страна се занимаваме с детайли от ламарина, изготвяме, произвеждаме, подготвяме отводнителни системи и тях монтираме. Материалите, с които работиме, държим винаги да са възможно най-доброто качество на пазара, като с това си гарантираме една дълготрайност във връзките с нашите партньори и нашите клиенти. Не мисля, че е редно да казвам с кой проект се гордея, защото се гордееме с всичките ни клиенти и всичките ни проекти. Основното при нас е, че дори не делиме малките клиенти на големите клиенти. Никога не сме отказвали обект, никога не сме отказвали проект. Гордея се с малките клиенти, които след това се превръщат в едни огромни клиенти. Обичам, когато ми се обадят клиенти. Миналата седмица имах такова обаждане. Обади ми се една дама и ми каза: преди 10 години ни правихте ремонт на покрива. Покрива в прекрасно състояние, но гаранцията ни изтече. Моля ви, елате да кажете трябва ли нещо да се прави и искаме отново 10 години гаранция. Може би се отличаваме с високото качество, постоянството, липсата на текучество в служителите. Извършваме дейността си в цялата страна, стига това нещо да бъде рентабилно както за нас, така и за клиента. Гордееме се с това, че сме членове на Камара на строителите. Винаги стоиме пред клиентите си по един малко по-тежък начин, тогава когато кажем, че сме членове на Камара на строителите. От друга страна, възможностите, които ни дават с организирането на различни курсове,